едно. Здравейте, хора! Сега ще търсим един готвач, така му измислих името страшен готвач от Roblox, нали? Да. Айде, да почваме. Но първото страшно място е... В детския кът, отаки оттам. На Найла, на! Идвайте, хора. Чуваме направо. Ау! Чуваме толкова... Ето, тука! Брата си. Се стреснах да не трисна вратата. Не виждам. Хора, сега ще влезем наново. Надолу? Да, малко сме малумни. Много малко сме умни, но поне сме малко смело. And if any American people watch this, I will make a part 2 and I'm gonna post this Bulgarian for a Bulgarian. But let's just see first how much this one gets. So How much likes? yeah, or subs. I think we're gonna have 80 subs, kind of. So let's go.